имат и практическа стойност, особено във втората част, която ще започне от 1 часа. Все още сме в самото начало, така че не сме наясни съвсем с съдържанието на всички, но тази презентация, която сега чухме от нашия колега от Унгария, от същият институт по аграрна икономика в АКИ, който е към научен институт в Унгария, в Будапеща, представи една много актуална тема, свързана с цените. Показа какво се случва в Унгария, какво е положението с цените на храните, на какво се дължат една голяма част от това, което в момента последните 2 години се случи и всичките станахме свидетели с увеличението, безпрецедентното увеличение на цените на храните, които са с най-висок равнище от всички останали, които формират този индексионен индекс на потребителските цени. Така че голяма част от темите имат и практическо приложение. Това, което ще се опитаме да направим с времето, е да след конференцията да направим резюме, да събереме по-голямата част от изводите, така че тези изводи, които имат и смятаме, че имат и практическо извън чисто научните постижения като методики, като начин изследване, да могат да достигнат до хората, защото именно това е целта на тези конференции, да бъдат не само за обмяна тук, научен обмен между самите учени, но да имат и практическа полза. Господин Иванов, най-общо казано, какъв е пазарният отговор на земеделието на кризите от последните 2 години? COVID, войната в Украйна. Земеделието може би така по-силно понесе всичко това, което се случи. В началото, когато започна COVID с нарушението на връзките, което се случи, знаете, че в първите дни дори имаше сцени на такива, където храните бяха изчезнали от рафтовете, именно защото беше възникнала страх, паника, затварянето на икономиките, затварянето въобще на социалния живот, така опасенията, които хората, стреса, който те преживяха, веднага се втурнаха именно към магазините, именно с цел запасяване. Се оказа, че икономиката е работила без да има достатъчно резерви, за да може да се посрещне така едно по-екстремно търсене. Това беше в самото начало. Бързо нещата се урегулираха, но дойде пък другите кризи, които бяха свързани с инфлацията. Защо инфлацията продължава да има много въпроси, защо инфлацията и защо при храните цените се покачиха повече, отколкото в останалите сектори. Но за нас има обяснение, а именно по-скоро те са извън самото земеделие, извън това, между това, което произвежда земеделието, защото резки промени в предлагането не са наблюдавани, но монетарната политика, която се провеждаше в страните, и това, което и в момента колегите от Унгария отбеляза, именно с една много разхлабена политика на централните банки и на правителствата, които за да посрещнат именно затварянето на икономиките, да не останат хората без доходи, увеличиха безпрецедентно разходите именно в посока на получаване на пари и помощи без да са изработени. Как се отразяват? Доведе именно до това да се получи този по-голям скок в инфлацията. Дойде и украинската войната в Украйна, която пък засегна пък повече и самата България, защото Украйна е една страна с преобладаващо земеделие, което е концентрирано в зърния сектор, където и ние също имаме претенции да имаме позиции да бъде водещ сектор за самите нас. Така че от тази гледна точка земеделието наистина е в момента най-актуалната тема на това, което се случва. Състоятелни ли са притесненията, че продоволствената сигурност може да се окаже застрашена в тези кризисни времена и доколко новия програмен период, новите зелени изисквания към земеделците отново ще повлияят върху тяхната пазарна реализация? COVID показа именно това, че въпросът с продоволствената сигурност е много актуален и не е някакъв термин, на който само да се говори, а се вижда колко е важно. Заговори се именно за самозадоволяване, заговори се именно за това, доколко имаме готовност да посрещаме такива екстремни събития, извънредни събития, които не бяхме свикнали в последните 20 години, 30 години. На един нормален живот, на едни нормални процеси, които се случваха, се видяха, че турбуленциите никога не са отминали, не са нещо забравено и такова, което само ще бъде в историята. Така че продоволствената продължава да бъде много важно.
И още по-важно е с оглед на това, че се поставят нови цели и в политиката и света си поставя именно на посрещане проблемите с климатичните промени. Тези климатични проблеми, виждате и в първата презентация, която беше представена, какъв е приноса на земеделието именно в областта на парниковите емисии. Адресирането на проблема с парниковите емисии и това земеделието да намали влиянието си, да намали отпечатъка, който дава в климатичните промени, води до това политиката да бъде насочена, да бъде по-рестриктивна именно по отношение на това, което се произвежда, което пък моментално поставя на другата крайност какво се случва именно с продоволствената крайност, защото преди 15 години се говореше между храни и енергия, сега се говори по-скоро между отново храни и околна среда и трябва да се намери наистина баланс и ще бъде наистина трудно изпитание за всички в следващите поне 10-20 години. Как се казва, в момента сме в началото на предизвикателствата, в никакъв случай според нас не са отминали, души стават все по-големи. Как фермерите ще намерят баланс? Това исках да попитам. От гледна точка на фермерите, тяхната доходност и техните предизвикателства. Хем да се съобразят с идеите на Европейския съюз за намаляване на парниковите емисии, хем да не загубят бизнеса. Стават непазарни. Трудно е, защото те в момента виждате какво се случва. Те се сблъскват от една страна с високи разходи, които трябва да понесат, от друга страна конюнктурно, но ще видим и колко това ще продължи. Конюнктурно имат изкупни цени и не се случва един такъв дисонанс, в който от една страна се сблъсква с високи разходи, от друга страна ниски изкупни цени. И това вече от една година, все пак не трябва да пропускаме, че само преди една година картината беше съвсем различна. Неминуемо това ще доведе до преструктуриране. Процесите ще бъдат на това, че само които са по-силни окрупняване, защото за да се преодолят и да се решат голяма част от въпросите, които са свързани именно с екологията, с това да станат по-инновативни, с това да станат по-екосъобразни, изисква от тях огромни инвестиции. Тези технологии от една страна все още не са много популярни, не са навлезли, но те са определено са скъпи и могат да си ги позволят само тези, които са икономически ефективни. Така че от една страна Европа и другите говорят за малките стопанства, но политиката, която в момента се провежда, несъзнателно води до обратните ефекти, в които по-големите ще станат по-жизнеспособни от гледна точка на това, че ще могат по-лесно да се приспособят към промените, които настъпват. А изследвали ли сте украинския внос? Реално как е повлиял на българския пазар? Зърнен предимно, мляко, месо, мед? Нямаме конкретни, не сме правили такива конкретни задълбочени проучвания именно в тази посока. Говорейки си с това, което се случва в момента, ако трябва да говорим на зърнения пазар, реално търговията в България върви. Цените са глобални, са цените. Тази стагнация, която има в момента на пазара, не е някакво изключение само тук в България. Всичките в момента страдат именно с това, че говорим фермерите. Производителите страдат от това, че цените са ниски. Това не е някаква изключение в България. Да, България е по-силно засегната, защото е гранична страна и когато имаш едно свръхпредлагане дори в самата страна и дойде допълнителен внос отвън, това още повече усложнява веригите на доставки и още повече усложнява търговията. Но пак казвам, в момента зеления пазар и въобще земеделските стоки наистина са подложени на нисходящи тенденции и натиск по отношение на изкупните цени. Унгарският ви колега говори за повишаването на цените на храните, тенденции за напред. Тенденции за напред, пак и това, което и аз ви споделих преди малко, смятам, че голяма част от проблемите не се коренят в земеделието. Те идват извън, те са икономически, но не са в земеделието. Много е важно каква ще бъде ролята на правителствата по отношение на инфлацията, на фискалната и монетарната политика и най-вече на това
икономиките доколко ще работят, за да се излезе от рецесията, защото се вижда, че лихвите в момента на централните банки стоят високо. Преработката и другите индустрии в момента всичко се свива. Потреблението в същото време се оказва, че хората разполагат с доходност и се харчи, но бизнесът в момента не генерира положителни резултати, не са доволни, не говоря само в земеделието и останалите бизнеси, не само транспорт, всичките останали в момента усещат, че има някакъв натиск, всички работят с печалби, които не са задоволителни, така че опасенията са да не се влезе в една по-голяма криза, в която от една страна има потребление или има търсене, в същото време производителите не са много склонни да произвеждат, защото усещат, че не получават достатъчно възвръщаемост за това, което правят. Така че какво предстои да се види? Смесени са чувствата, смесени са очакванията за бъдещето и поне краткосрочното. Много всичко зависи от геополитическата обстановка. Тя пък е съвсем друга тема. Това отношение не си ли, че Европейската комисия да променя нещо? Тя си кара по нейния план. Аз не знам сега за Европейската комисия, по-скоро това, което тя афишира в момента, всички сме, как се казва, живееме в адхок такова. Толкова много текущи проблеми изникват, че по-генералните въпроси не са толкова на дневен ред. Какви конкретно мерки могат да се предприемат за намаляване на този инфлационен натиск, който изпитва бизнес? Освен намаляване на лихви. Те увеличават лихвите именно за да спрат инфлацията. Именно за да спрат инвестициите, да намалят инвестициите, потреблението, по някакъв начин да се потреблението да намалее, да отслабне този натиск на търсенето, който има върху пазара. От една страна се раздадоха пари, от друга страна потребителите усещат, че инфлацията върви и се опитват да харчат и спестяват все по-малко и по-малко, защото усещат, че могат да загубят спестяванията си. И явно ще отнеме време, защото много са важни очакванията на хората. Когато очакванията на хората са, че инфлацията няма да намалява, хората не са склонни толкова много да спестяват, защото разбират, че спестяванията се топят в една инфлационна среда. А тези мерки, които се опитва правителството... Дайте да отида да Ако има нещо и по конференцията се пак.